Още ли не си разбрал за най-иновативният антистрес препарат на пазара? Фитокалм от Chemifarma Италия. Фитокалм е изцяло натурален и подходящ за всяка ферма. Специалната рецепта на Фитокалм спомага да се елиминира стресът и канибализма при животните и птиците. Благодарение на активните компоненти на Фитокалм от BioLife, растителните екстракти и магнезии с морски произход се постигат механизмите на инхибиране, спиране и активиране на невроните, които помагат да се контролират последиците от стресовите ситуации. При всяка стресова ситуация се наблюдава свръхпроизводство на кортизол, хормона на стреса, който е причина за настъпване на големи метаболитни смущения. Системите в организма, които реагират много бързо на стреса, са нервна, имунна и ендокринна система. Фитокалм се грижи за баланса между тези важни системи в организма и не позволява стресът да им влияе отрицателно. Ето защо ползвай Фитокалм и живей здравословно. Фитокалм може да намерите в търговската мрежа и в по-добрите ветеринарни аптеки и складове.